Предпоследната седмица на месец февруари съоръжението в града на Липите бе домакина състезание по спининг риболов. Заради големия интерес към събитието, то се проведе в рамките на два дни, на 20 и 21 февруари. Отново участниците бяха разделени на два отбора, като най-добре представилите се намираха място на финала. Още в ранните часове на деня настроението бе отлично и всеки се опитваше да намери най-правилната стратегия, която да му донесе успех и съответно влизане в финалните маншове. Ето какво сподели с нас един дебютант в тези среди. Доколкото успях да разбера, това ти е първо състезание, нали? Да. Първо. Какво е настроението, ми кажи, защото те първо влизаш? Притеснено. Аз смятам сега обаче да ти оставя, защото да, притеснено, че е със сигурност на първо състезание, но все пак хвана риболовци в самото начало. Ще очакваме след малко нашия разговор да продължи, след като съответно откачеш рибата. Интересно ни е да поговорим с теб. Първо състезание, няма как да няма и много вълнение, което според мен си личи. Но по-важното е, че вече записа и първата си уловена риба в първи манш. От отбор Б трябва да споменем, защото отбор А преминаха в ранните часове на деня. И аз сега да си поговорим, вече първо уловена риба, още в първи манш. Кажи ми на какво си заложил? Ами, общо взето на блесни само, на клатушки. На този етап няма да прави смяна, доколкото разбирам. Не, за сега. Какво ти е, така като впечатление, какво е настроението на такова състезание? Различно е да го гледаш отстрани, с тем различно е да бъдеш участник в него? Ами, адреналина е голям вече. Виждаме притеснението, ще да ти кажа честно. В опитните часове стартираха маншовете на отбор Б. Още в самото начало се личеше, че риболова ще бъде труден и именно това ще го направи интересен. Стратегиите съответно бяха и най-различни. Позад билечетата може да погледнете, толкова са и рибите. Четири. Спуснах петата. Еми, тук е много хубаво местото, принципно има риби, така че има какво да се... А за колко трябва на силикон? Да, силикон, да. Очаквах, че повечето пъти са всички като член на блесна, но ето, че пред теб стратегията е малко по-различна. Ми, не стратегията, просто рибите в момента, още от сутринта, с изключение на първия манш, тогава се ловяха на клатушки, бяха по-активни. В момента рибите са супер... Предпазливи? Еми не предпазливи, просто да, времето ни, не знам какво ги натиска и... И ето я зе, я хванахме. Да, ще изчакам това изваждане, след което ще продължим, за да видим какви са ти очакванията за останалите маншове, но има време. За това те първо имаме за какво да си поговорим, защото в крайна сметка всяка една риба е от значение в предвид, че ще окаже влияние върху резултата, а това пък ще гарантира и влизане в финалните маншове. Дай да му го сложим. Очакване ще бъде много труден риболов. Аз като секторен съдия и 14-17 там нямаха буквално кълване колегите, така че няма как да бъде лесно в никакъв случай. И докато някои заложиха на силикона още през първия манш, други имаха коренно различна стратегия. Ами за сега първия манш преминава горе-долу за мен добре. Хванах някоя друга риба на клатушка и ще видим как ще продължа нататък. Смятам, че рибите ще се наплашат после като се набудат и ще стане по-труден риболов, затова трябва да се използват и силикони по-късно. Ами аз избрах първо да почна на клатушка, докато рибите са активни и после като станат по-пасивни да продължа на силикон. Реално последните маншове? Да. След обедните часове климатичните условия се промениха, но това не развали настроението на участниците. Ето какво споделиха тези, които успяха да достигнат до финалите. Ами първия манш бях от среща. Нямаше много риби. Успя ли се пак да хванеш някоя друга? Две риби успях да хвана. Втория манш бях в трети бокс. Там има един в първи, втори и трети един черен облак от риби. Успях да хвана 11. И трети манш съм тук на шести бокс. До сега имам 4 риби. И се надявам да ги увеличим. И четирите финални манша бяха изключително успорвани и докато някои се бяха подали на адреналина, други запазиха отличното си настроение на пук на дъждовното време. Да те върна назад, какво се случи? Така и предните два, смятам, че съм доста доволен от тях. В първия лових 9 риби, във вторият 11.
За съжаление, за момента в третия манш все още нямам извадена риба. Имах няколко плахи почуквания, които така и не успях да реализирам. Но се надявам, че има още време и ще успея да хвана някоя през оставащото такова. Подробен репортаж от поредното спининг състезание и кои бяха първенците в него след края на финалните маншове. Очаквайте скоро в програмата на Хоби ТВ.